Капеки и бизон. Елементарно нещо по 4 набирания на човек. Само страусовите яйца са си както обикновено. Бързи и непоплатими. И чупа по-то едно смисъл. Аз ще отвратително на това, което опитах. Но мач. След ексхумация. След случая много зрители. Супер, на здраве. Мач, така. Хляб. Хляб. А, тук имам нещо, кое имам. Си отведи кукушките. А, да. Някой веднага да ги купи. Така. О, майка. Още малко, за да отида. О, майко! О, това, веднага го пускам, за да дигна оня лева. Мале, още някой ми е купил. Майко, трябва да продаваме. Това... Майко, стига сте ми го купували, бе! Ой, аз? И вдигнахме ли? Вдигнахме. 12 лева. Така, сирене, майко. Нова къщичка.
И вече може да искаме. О, супер, брат. О, супер. Имам ли три нови таки си? Имам три нови. Чикен куп. А, още едното за кокошки? О, взем си. О, мога да си взема още едно такова. За правене. 3020. Няма да дам все още. From past completed. За 93. Лаба е готов, така. Ти какво искаш? А, какво ще да пре? Тук мисля... Кое да продам? Това ще продам. И една такова. Така. Тук вече може да молим. Хайде. А, ей това. А на мен ми трябва много. Дана да ми дадат. Така колко става? Това отива на пазара. Тук си купуваме още кокошки. Айде, спри! Чак. Пак се си... Така. Тъй, стига толкова кокошки. Изтривай. Щеше да оправяш това. Оле-ле, пак ли са? Оле-ле, ужас. Те са ми изкупили всичко. Ако ще я да правя... А, да. Следно тук няма пращаме нищо. Ти можем ли нещо да го... Оф, това може да го апгрейднем. Ма не мисля, че ми трябва за сега. Друго. А, да. Не знам за какво съм диаманти, но си апгрейд на едно място тук. Така. Тук ще съм за още една кокошка. Тук няма. На всяко място искат части. Това последно съм нещо в магазина. Куки.
пошли. Яйца. Така. А, последно царевица. И хляб. Тук ми трябва много яйца. И това е... А, и морковите просто. Ой, стига пораствати, бе. Ти сяко спечелим. Е, то нещо ти не е. А, ти сяваме още нещо. Трион, супер. Така. Панко. И после. Както и срещу Камерун, така и срещу Етиопия и Габон паднаха попадения. А, да. Един на един с Етиопия в последния кръг от груповата фаза. Двобой, в който Буркина Фасо определено разочарова, имах удоволствието да го коментирам и тогава дори след това споделих с колегите си, че не очаквам нещо специално от Буркина Фасо, признавам си напълно честно в елиминационната фаза, дори последното. Тъй. И купиш ли диамант? Окей. Благодаря. Тук пак всичко са ми купили, както винаги. Тези скоро ще го вземем и да, тук е готово.